Здравейте! Кажете здрасти на зрителите! Здравейте, драги зрители! Ето, с Ани ще направим повече гледания. Така ли? Защото ние само кочове, никой не гледа. И няма лайкове. Аз разбрах, че си е качил прибиването ми в Южен. Не е прибиване. Да, почти прибиване. То ние сме виновни, защото те... Епичните ли? Не, загрях даже много. Ами добре, слагаме номерата. Аз съм трети номер. Трети номер, аз съм втори. И аз още духам с поли, какво ти кажа. Ето, намираме се в Борисовата, където днеска ще се бяга на прекъсвач. На умирачка, 2.5. Штафетата на Хитсел. Петка Мърън. Тук отляво на мен е Васко, който ме приби на Търново утра. Браво, Васко! Той няма да бяга, така че съм спокоен. Това е Янко, който ме прибива навсякъде. И аз се прибивам заедно с него. Да. Какъв да се стигнат ръцете тези, които са... Старт още е далеч. Последен пост. Така, точно за вас. Вие ще организирате реално финала, така че всички, които са от вашия отбор, могат да ви изчакат. И може би има още 5 минути до старта. Заедно от това. Ще се прави. Едното бил на финала, гонех се пак. Гони. Не по-миналата година, ама мина Миро Спасов с обиколка и не знам и повече. Да. Но ето леко ме стягат бедрата още. Ти как си, нещо мускулни трески? Не. Е, това е. Подготовка. Механична контузия на палците. Подготовка си иска. Си иска, но... Осини от позата на шипанка. Мале. Аз явно нямам височинна подготовка. За нагорнище и надолнище. Много яко се бях удържил. Колко беше хмарно за седмица пред тази инвекция? Не знам, всяка седмица по нищо. Много малко. Не знам да ми два се трябва. Айде, Мати! Ми караш колело. Колело? Това е градско кара. Браво! 14-та Аси! Петта, Windbed Online, втори отбор. Вау, Петта, прах в очите. Апостол, това беше Ваня Микюзе. Беше ли на първи? Втори отбор. Не, аз съм втори бях. Ани си предава, браво. Да, сега е нашия трети бяга. Гилдията на Баба се задава. Гери капитанката предава на Виктория. Много бързо. Ето го Ицо. Айде, Ицо! Браво, това са Спаси София. Ицо ще спаси София. Ето ги идат три постъпки. Браво на Мита. Браво! Динаком приближава. Номер 9. Това са Шмиргилите. Неда Кленска току-що предаде. 9. Това е Commerzbank, втори отбор. Слава Живко, Стоян и Румен. Изграден се, малко ще го опърваме, когато вече точно е финишир. Браво! Иван Грахов, ти по трасето! Браво!
Георги Мужейко поема. Боян Иван Джиков, най-добрия. Нашия идва, Доби, нашия идва. С едно дете се състезава в момента. Различно. А, от нас бъдеш. Той е Янко с якия бяга, не знам. Айде, бате, Янко! Вътре, вътре! 18-то отбор, приятели за бягане и ужин. Ето ги малките хищници. Ей, това е място сега. Браво, браво! За малко го мина. Аз съм пълния гъб, който бъде. Абе, това на 20 кг се бягат по различен начин. Браво, браво. Браво, ето един голям бъдещ атлет. Браво. Реми предава. Бега онлайн. Али, идваш, ти бе. Подготвяй се. Медиците първи отбор. Ах, Креми, къде предаваш ти? Чул съм една година чешки. Номер 5. Прах в очите. Георги Мужейко. Ето я и Надежда Станилова. Браво, Наде! Браво, 19-5, това бяха Глутен Максимус. Глутеус. Абе, Глутен, Глутеус. Браво, братки. Така, номер 4, хищниците, малките хищници. Добре, 18, това са приятели за бягане и ужин. Давай, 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 давай.
Браво. Така се прави, бягаме на прекъсвач, нали така? Докато ни причернее. После не може да ходи, но това ли след втората серия? Интересно, че и друг път след първата съм си мислил, че нямам повече сили. Да, не се получава на второ съвършение. То так му запалваш двигателя и... Бях си. Айде. Чекай да снимаме какви вкусите сте ни приготвили. Що няма желаещи да хапват? Как няма? Има. Не ги виждам. Ама не може, ама не може. Не могат, да защото тича. Трябва да тичат. Еми аз. Аз си приключих моите. Който е приключил, идва и си хапва. Ма иначе не е добре идея. Е, да. Браво, пайте си седна щафета. Айде, браво, браво! Извиняй, да не съм ти влязъл в кадър. Не. Сега скъпо за поверителите. Ето го финала. Ето го финала. Браво, чакато долу на адреналин. Браво. И това са финал. Да, приятели за бягане Южен парк. Готни. Четвърто място. Браво! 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 Браво!